сексуално преносимите зарази. Хламидията е масов патоген, който много често няма особени симптоми. Например, може да има човек 20 години хламидия, без да се сети, докато не го стегнат ставите. Или докато мъжа не го хване яко простатата, дето простатата алармира, ама никой не знае защо алармира, а много често това е хламидия. Те казват, че причинява неспецифичен уретрит. Като чуете такова нещо, да знаете, искат да кажат не е гонорея, ама е нещо друго. Медорин е класическо лекарство, направено от гной от гонорея. И работи. То е на принципа подобното лекува подобно. Много често двойки, семейни двойки, където има много бяло течение, много простатити, като им дам и на двамата медоринче, само вечер преди сън. И като ги сложа на диета и се изчистват и двамата. Ама нали се сещате, че трябва и двамата да се лекуват, иначе си прехвърлят пинг-понг. Връщаме се на хламидия. Хламидията е интрацелуларна, защото има една малка форма, която е много заразна. И има една голяма форма, която е 1200 нанометра, а малката е 300 нанометра. Тази малка форма ходи по кръвен път и спира където си иска. Това е цялата работа, че малкият размер е предпоставка за широко разпространение. Винаги хламидията я търсете чрез сигналите на меридиана на далака. Далака се бори мощно с хламидия. Ако далака е спокоен, няма хламидия. Обаче ако далака даде високо, трябва да се търсят интрацелуларни патогени, включително и вируси. Хламидия има не само по хората. Има хламидия по птиците. Имала съм галабар, професионалист в Йоханесбург, който си изкарваше бизнеса с продажба на скъпи гълъби, ама беше много закъсал от хламидия. Например, в Виена казаха, че са изтребили гълъбите, които бяха по площадите, защото са видяли, че носят хламидия. А нали хората, децата там ги хранят, което е опасно, защото хламидията е в изпражненията на гълъбите. И в други птици също има, а също така в кози, прасета, домашни животни. В Африка съм виждала ослепели от хламидия. Тя се казва хламидия трихоматис и прави трахома. Очите им текат с гной, защото не се лекуват някои хора и се достига до ослепяване. А също съм виждала тлееща хламидия в очите тук в България и не се сещат хората какво е. Но най-често се оплакват от проблеми в ставите. Там, дето много сменят хълбочни стави, много често е хламидия. Искам да ви кажа какви наблюдения имам. Хламидията много уврежда съдовете и плаките на сърдечните клапи. Струпвания се получават, като че ли има холестерол човека, холестеролови плаки, а излиза хламидия, да знаете. Освен това, хора, които имат много лоши вени, така подучи и грозни, непременно тествайте за хламидия. Много често съдовете са жестоко увредени. Също хора с белодробни заболявания дълготрайни. Каза, имам аз хронична какво ще го измислиш нещо там? Или на бронхите, или възпаление. Първата ви мисъл трябва да е бели дробове. Хламидията ходи много в бял дроб, в очи, гениталии, бъбреци, пикучен мехур и стави. Там е. Ще ви светни и черния дроб и далака, но уврежданията са по тия места. Много е сериозно, защото фалопиевите тръби се запушват на жените и става безплодие. А на мъжете същото, само че каналчетата там, които водят спермопроводите. Имайте предвид, че
Като ви кажат неспецифичен уретрит, прогнозата е лоша, може да е безплоден мъжа. И помнете също, че заразата може да се пренесе дори от топъл минерален басейн. Даже дечица, които ходят да плуват, хващат хламидия в очите. Липсват клинични симптоми, обаче е много широко разпространена и като кажеш на някой, че има хламидия, казва: не може да бъде, нищо не ме боли. Нищо не те боли, ама ще те заболи. Много е лесна диетата за хламидия. Оцет, алкохол и жито. Забранени. Оцет, алкохол и жито. Много специфична диета. За мъжете е ужасно трудна. Хем хляб, хем алкохол, то какво остава, вика. Значи хламидията се доказва чрез тестване на далака. И много билки съм ви намерила за хламидия, направо ще се очудите. Листа от касис може да вършат работа. Листа от хризантема, само внимавайте, това е отровно. Куркума работи. Здравец, корени от здравец. Гинко биломба работи. Олеандър, зокум, той също е отровен, по-добре да се потенцира. Дафинов лист. Сигурно сте чели, рецепта каза за прочистване на ставите с дафинов лист. Сигурно се чисти хламидия от ставите. Така, а също тая прочута вече нигела сатива, маслото от черен кимион, работи против хламидия, да. Обикновения градински чай, салвия, също работи. Мурсалският чай работи. Нашия ендемичен мурсалски чай, който го има в Родопите, в Рила Пирин. Невенче, цвят невен, календула, официналис. Невена също работи. И още едно нещо, коприва. Коприва. Каквото искаш слагай. Служи и двете. Хомеопатичните лекарства са много. Витамин Б комплекс е много хубав. И ще ви кажа едни от аптека капсули, които винаги ги изписвам за хламидия. Пао д'Арко, мравченото дърво, то е бразилско. Те бразилците са доста така по любовта, ама са си намерили лекарство. Пао д'Аркото е от Южна Америка и работи страхотно и за хламидия, и за human papilloma вирус. Кампилобактер и хеликобактер са от една група. Хеликобактер беше открит преди 10-15 години от един австралийски доктор, който доказа, че това е главната причина за развитие на язва на стомаха и дуоденума. Тази бактерия е доста агресивна. Вижте хеликобактера. Около себе си създава една обвивка, такава слуз, която прави разяждане на лигавицата. И как се различава кампилобактер от хеликобактер? Тази има повече флагели, а тази има по една флагелка. Някъде пише, че кампилобактер пилори и хеликобактер пилори е едно и също, обаче аз имам тестери за двете и дават разлики. На някой излиза кампилобактер пилори, на други излиза хеликобактер пилори. Това значи, че се различават спектрално и трябва да го уважаваме, защото съгласно каквото излезе, ще търсиме лекарство. И са много, много опасни, защото